Добър вечер! Вие сте с новините на телевизия Шумен на 10 май. Аз съм Ирина Павлова. В началото нека видим акцентите в емисията. Пропуски и нарушения в дейността на ВК Шумен установиха при проверка от Комисията по енергийно и водно регулиране. Водещи експерти по киберсигурност и защита на информацията разясниха пред ученици рисковете в интернет пространството. Над 100 културни прояви организира Община Шумен през този месец. Кулминацията е Денят на Шумен, 11 май. Пропуски и нарушения в дейността на ВК Шумен са установени при проверка от Комисията по енергийно и водно регулиране. Това стана ясно по време на съвместното заседание на Правната и Икономическата комисии днес. Нередностите са свързани с качеството на водата, нередовни водомери и загуби по водопроводната мрежа. Председателят на Общинския съвет професор Борислав Беджев представи доклада от проверката, който Комисията по енергийно и водно регулиране е приела на закрито заседание на 20 април. Според документа, ВИК операторът има съществени пропуски, свързани с точността на измерването, отчитането и фактурирането на питейната вода. На нормативните изисквания отговарят едва 16,8% от водомерите в града. Причината е, че измервателните уреди не са подменяни на всеки 10 години. Дружеството отчита 68,5% загуби на вода през 2014 година. Ако бъдат включени и тези по довеждащите водопроводи, то процентът нараства до 79,9% спрямо 78,6% за 2013 година. Следва извода, че в управлението на ВИК дружеството са налице дълбоки и системни грешки, от които следва извода, че ние би следвало да гласуваме против освобождаването от отговорност на господин Дамянов. Според Пламен Петков от АБВ, ако се гласува против освобождаването от отговорност на инженер Дамянов, ще трябва да се дадат и аргументи за това какви вреди е нанесъл той на дружеството през миналата година, а такива липсват. След продължителен дебат, с 2 гласа за и 2 против, членовете на Икономическа комисия не взеха решение представителят на Община Шумен в общото събрание на ВИК дружеството да гласува против освобождаване на управителят инженер Дамянов от отговорност. Още от деня. Над 100 са инициативите, които организират институции в сферата на културата, образованието и спорта през месец май в Шумен. Това съобщи днес заместник кмета по култура и образование Найден Косев. Кулминацията на майските празници е Денят на Шумен, 11 май. Денят на Шумен тази година ще започне с открит урок във всички училища и детски градини. Идеята е децата да се запознаят с историята на празника. Защо се е наложил 11 май като празник на Шумен? От кога започва първото му честване? Кога е възникнала химна на Шумен? Как е създадено знамето? Как е създаден герба на Шумен? Кои са авторите на това? Това са неща, които идните поколения би трябвало да знаят, да носят в сърцата си и да го предават на следващите поколения. И мислям, че е подходящ начин да се започне на началото на празничния ден. В 10:30 часа по традиция пред сградата на общината ще се състои церемонията по издигане на знамената, а половин час по-късно ще започне тържественото заседание на Общинския съвет. Около 500 деца и ученици от цялата страна ще участват в 8-я мажоретен фестивал, който ще се проведе на 14 и 15 май. Мълчуганите от 4 детски градини ще се включат на 19 май в традиционното спортно състезание Весел старт. Едно много цветно, много детско, много приятно и занимателно спортно състезание. На 20 май в зала 363 на Община Шумен ще бъдат наградени първенците от випуск 2016. До края на месеца ще се проведат нощ на библиотеките, националния литературен конкурс Боян Пенев и редица други културни събития. Връх в майските чествания е 24 май. Тогава в концертната зала на общината професор Венета Вичева ще бъдат връчени наградите на Шумен в системата на образованието, а детски градини, училища и културни институти ще се включат в празнично шествие.
На 11 май ще се отбележи и професионалния празник на библиотечните и информационните специалисти. По този повод в регионалната библиотека в Шумен ще бъде открита изложба «От тук започва България. 1335 години от създаването на българската държава в художественото слово и образ». Ще бъде представен и сайта «Дигитални библиотеки». Още за проявите вижте в следващия репортаж. Изложбата включва 11 пана с фотоси, както и художествена литература от библиотечния фонд, посветена на епохата и управлението на владетелите от първата българска държава. На 11 май Шуменската библиотека ще се включи в европейската инициатива «Нощ на литературата». Четенията на открито ще започнат в 19 часа и ще продължат до 22 часа. Подробностите от директора на Културния институт Русица Добрева. Това е международна инициатива, обявена е на 11 май, така че в две точки, в две гнезда в Шумен ще се чете. Едното е пред книжарница Хеликон, а другото е западната тераса, откритата на регионалната библиотека. На 12 май от 17.30 часа в камерна зала на Шуменския театър ще се проведе среща с писателя Георги Господинов, като събитието е с вход свободен. От библиотеката са обявили месец май за месец без глоби, превръщане на просрочени библиотечни материали. Детският танцов ансамбъл Веселяче получи най-голямата награда – Гран-при на Международния арт-фестивал и конкурс «Звездите на Париж». Международният конкурс е престижно културно събитие, а журито е съставено от известни творци от Франция, Украина и Армения. Повече за успехите на малките танцори можете да видите в повторението на предаването «Добър ден, Шумен», което ще се излъчи от 21.30 часа тази вечер. Още теми в емисията. 160 години от създаването на читалище Добри Войников ще бъдат чествани на 12 май в Шумен. Празничните прояви ще преминат под наслов 160 години храм на духовността. Официален гост на събитието ще бъде президента на Република България Росен Плевнелиев. Началото на читалищното дело в България слагат, основаното от Сава Доброплодни през пролетта на 1856 година в Шумен читалище, заедно с тези в Свищов и Лом. В Шуменското читалище първо е основана библиотеката, след което се развиват и другите културни дейности. Ние ще отбележим годишнината в национален мащаб. Съюзът на народните читалища под патронажа на президента на републиката организира редица изяви в цялата страна. За нас е чест, че точно в Шумен ще гостува и президента, господин Росен Плевнелиев. И със съдействието на общината сме подготвили подобаваща програма за отбелязването на тази голяма годишнина. Инициативите, посветени на годишнината, ще приключат през есента с научна конференция на тема «Възрожденците в читалищното дело». Научния форум ще се проведе съвместно с Шуменския университет, а ръководител ще бъде професор Кина Вачкова. Водещи експерти по киберсигурност и защита на информацията разясниха пред шуменски ученици рисковете, които крие общуването в интернет. Обучението организираха Община Шумен и Средното общообразователно училище Панайот Волов. Бяха засегнати темите за безопасното сърфиране и защитата на личните данни в глобалната мрежа. Учениците имаха възможност да беседват с специалисти по киберпрестъпления и виртуална среда на тема как да се справим с актуалните заплахи в интернет пространството. Тя е подбрана така, че да е актуална и полезна за децата, посочи директорът на СОУ Панайот Волов Ема Радушева. Днес, в размирното време, когато защитата на информацията е особено важна, не само за личността, а и за цялото общество, аз мисля, че тази среща ще бъде полезна не само на вас, но на вашите родители, на нашите учители, на всички, които работиме с младото поколение. Младите хора бяха запознати как да използват безопасно мобилните си телефони, социалните мрежи и да сърфират онлайн. Завеждащият сектор борба с компютърните престъпления в главна дирекция борба с организираната престъпност Явор Колев подчерта важността на познаването на заплахите в виртуалното пространство. Той каза, че в разговор с кмета Любомир Христов е постигната договорка за сътрудничество в борбата с киберпрестъпността, засягаща най-вече младежите. Имаме идея да развием нашето успешно сътрудничество, така че все повече и повече деца да бъдат обучени, да бъдат запознати с опасностите в интернет, за да могат ефективно да се предпазват и не само да се предпазват, а и да знаят
към кого да се обърнат, когато станат обект на такъв нездрав интерес. В рамките на обучението учениците имаха възможност да гледат образователни клипове, показващи особеностите на кибертурмоза и сексуалната експлоатация на деца в интернет. Бяха посочени и начините за опазване на личната информация. С награждаването на победителите в отделните възрастови групи приключи областния конкурс «Опознай своя роден край». Творческата надпревара е част от инициативата, която се провежда под патронажа на областния управител Донка Иванова, съвместно с общините, Регионалния инспекторат по образованието, Историческия музей в Шумен и Археологическия музей Велики Преслав. Участие в конкурса взеха ученици от 3 до 7 клас, които представиха темата за родния край в различни жанрове – разкази в картини, съчинения, интервюта. На церемонията по награждаването областният управител Донка Иванова поздрави всички участници за старанието да представят по интересен начин през своя поглед историческите забележителности, съхранените традиции и природните красоти на Шуменския регион. Мисля, че всичко това, което правим, наистина ще доведе до опознаване, припомнене и разбира се задълбочаване и разбира се изграждане на едно различно самочувствие, каквото нашият град заслужава, каквото всички ние заслужаваме. Имената на носителите на индивидуални колективни награди обяви председателят на журито, старши експертът в Регионалния инспекторат по образование Николай Русев. Наградите връчиха областният управител Донка Иванова, началникът на просветния инспекторат Светлана Милева, заместник областният управител Селиме Кърджалиева и директорът на Радио Шумен Тодор Димов. Сред отличените творби са колективната разработка «Забележителности във Велики Преслав», разказът в картини за село Църквица, съчинението «Легенда за дядо Димчовата пещера», интервюта с краеведи, уебсайтът «Природен парк Шуменско плато» и други. Още теми в емисията. Продължава тенденцията за повишаване цената на земеделската земя в Шуменска област. През 2015 година цената за декар се повишила с близо 7% спрямо предходната година и достига 706 лева при 732 лева средно за страната. Ръст е отчетен и в размера на рентата. Това показва данните на отдел статистически изследвания Шумен. Цената на декар ниви се е повишила с малко над 7% за година. Най-сериозен скок се наблюдава при лозята, където цените са се утроили само за 12 месеца. Най-високата цена за покупка на един декар земеделска земя е отчетена в община Хитрино – 909 лева на декар. В още 4 общини – Велики Преслав, Върбица, Шумен и Каспичан – средната цена на земеделската земя надвишава средното за страната равнище и е съответно 736 лева, 843 лева, 860 лева, 877 лева за декар. В областта най-висока е средната цена на рентата в община Никола Козлево 54 лева, а най-ниска в община Върбица 32 лева. През периода 2010-2015 година средната цена на рентата за един декар наета земеделска земя в област Шумен нараства ежегодно. Така през 2015 година тя достига 46 лева за декар, при 42 лева за декар средно за страната. При овощните насъждения цената е увеличена двойно спрямо 2014 година, а за затревените площи с 21%. При лозята се наблюдава понижение на цената с около 15%. Преподаватели и възпитаници на Средното общообразователно училище Сава Доброплодни организираха Ден на самоуправлението и Нощ на изкуствата. Акцент в програмата беше традиционния карнавал под надслов «Сезоните в природата и в живота». Карнавалното шествие тръгна от драматично куклен театър Васил Друмев и премина по пешеходната зона на града до Средно общообразователно училище Сава Доброплодни. В пъстрото дефиле се включиха ученици, учители и родители. Децата облякоха карнавални костюми на любими филмови и приказни герои. Спортният комплекс до училището бе организирана богата музикална програма с изпълнение на даровите възпитаници на училището. На фона на веселите ритми, деца от различни възрасти презентираха костюми, маски и боди-арт. Идеите на малките творци бяха оценявани от компетентно жури.
края на емисията важна информация за жителите и гостите на Шумен. Във връзка с провеждането на майските празници на културата, утре се въвежда временна организация за движение на автомобилите в града. Това съобщиха от прес-центъра на общината. На 11 май от 6 часа до 14.30 ще бъде спряно движението на моторни превозни средства по булевард Славянски между улиците Карел Шкорпил и Адам Мицкевич. Ще бъде освободен от автомобили и паркинга пред сградата на общината. На 12 май от 14 до 18 часа ще бъде спряно движението в района на Народното читалище Добри Войников. По същото време трябва да бъде освободен и паркинга пред читалището. На 14 май, събота, от 16 до 19 часа временно ще бъде спряно движението по булевард Славянски от Руски паметник до улица Адам Мицкевич във връзка с преминаването на мажоретното шествие. От 12 часа ще бъде освободен и паркинга пред общината. Сега нека си припомним най-важното в емисията. Пропуски и нарушения в дейността на ВК Шумен установиха при проверка експерти от Комисията по енергийно и водно регулиране. Водещи експерти по киберсигурност и защита на информацията разясниха на шуменски ученици рисковете в интернет пространството. Над 100 културни прояви организира община Шумен през този месец. Кулминацията е Денят на Шумен, 11 май.